Уважаеми слушатели, здравейте, аз съм Божидар и вие слушате радио Гласът на надеждата. Нашият адрес е Пловдив 4000, улица Антим, първи номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ни се обаждате, е 633 533, скот на град Пловдив 032. Тръгнали сме на някъде. Бавно вървим и мислим. Ще си подадем ли ръка? Ще си помагаме ли? Да посрещаме проблемите заедно. Да се радваме на зората заедно. Да вървим към кръста заедно. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване заедно. Останете с нас. Днес предаването заедно с Ради ще ви представим темата «Когато възтържествува справедливостта». Скъпи приятели, вероятно си спомняте за една приказка. Става въпрос за един руски цар, който решил да посети известен затвор. Срещнал се с много затворници и на въпроса му към всеки един от тях защо си тук, всички му отговаряли, че излежават присъди без да са виновни. Оправдавали се, изкарвали другите виновни. Най-накрая, когато царът задал същия въпрос и на последния затворник, той си признал вината и му казал, че присъдата е справедлива и че е виновен за случилото се. Според преданието, царят заповядал: веднага освободете този затворник. Не разрешавам този виновен за престъплението си човек да трови всички невинни с присъствието си в затвора. Да, страхотна история. Вероятно обаче всички ние, когато слушаме репортажите на разследващите журналисти, се чудим къде е истината. Пък и прави впечатление, че пиянските свади по бойщата се случват сякаш всеки е невинен и твърди това. Предизвикане от другия, другият е виновен. Това се отнася даже за умишлените убийства. А пък ако слушаме как добрите адвокати защитават своите клиенти, въобще се чудим дали някой някога ще бъде осъден. Скъпи приятели, има много голяма разлика между истинския невинен и този, който с цената на лъжи, измами, фалшификации и лъжливи свидетели иска да се изкара невинен. Преди известно време в моето съзнание се зароди една доста наивна и неприложима фантастична идея. Да напиша някаква тема, защо не е книга, на тема «Адвокати на истината». Мислех си да поразсъждавам върху ситуация, при която честността е победила на нашата земя. Всеки казва истината, макар че престъпленията не са изчезнали. Примерно, двама души се скарват, сбиват се, нанасят се обиди. Отиват на съд, но не наемат двама адвокати, а само един. Такъв, който търси истината и защитава истината.
изслушва едната страна, изслушва другата страна, за момент се замисля, поглежда си празното портмоне, разбира, че никой не е подкупил съвестта му и отича. Анализирах ситуацията, господин съдия. Първият ми клиент е прав 40%, но вината му е 60%. При втория клиент той също има вина, но не е виновен изцяло. Господа съдии, според мен, вие трябва да дадете на двамата ми клиенти справедливи присъди съгласно действащите закони и с оглед тяхното превъзпитание. Усещам, че вече ми се усмихвате на наивността. Да, наистина това е наивно и неприложимо. Но неприложимо защо? Отговор е много прост. Защото човешката правда е като Марсена дреха, според Исаия 64 глава 6 стих. Представете ли си адвокат, който като защитава клиента си да изтъква неговите отрицателни страни? Абсурд. Та нали за това му плащат? Да защитава клиента, не истината. Не ме разбирайте криво, аз не съм техен съдник, просто споделя мое впечатление от мое наблюдение. А дали съм прав, имате право да се съгласите с мен или не. Има един период в еврейската история, когато нещата се решават много по-просто. Няма адвокати, нито прокурори, а богопосветени лица, които отсъждат правдата, защото не отговарят пред човешки институции, а директно пред Бога. Ето един случай, в който тъстът на Моисей Ютор му даде съвет как да съди народа. Изход 18 глава, 13 до 26 стихове. На другия ден Моисей седна да съди народа и народа стоеше около Моисей от сутрин до вечер. А Моисей ветъс, като видя всичко, което той вършеше за народа, каза: «Какво е това, което правиш с народа? Защо седиш сам и целият народ стои около теб от сутрин до вечер?» А Моисей отговори на тъста си: «Защото народ идва при мен да се допитва до Бога. Когато има дело, идват при мен. И аз съдя между двамата противници и им пояснявам Божиите наредби и закони». Но Моисей ветъс каза: това, което правиш, не е добро. И ти ще се измъчиш, и този народ, който е с тебе, защото това е много тежко за тебе. Не можеш да го вършиш сам. Сега послушай думите ми. Ще те посъветвам и Бог да бъде с тебе. Ти стой между народа и Бога, за да представяш делата пред Бога. И ги получавай в наредбите и законите им, показвай пътя, по който трябва да ходят и делата, които трябва да вършат. Но при това измежду целия народ си избери способни мъже, които се боят от Бога, обичат истината и мразят несправедливата печалба, и постави над народа такива за хилядници, стотници, петдесетници и десетници. И те нека съдят народа винаги. Всяко голямо дело нека донасят пред теб, а всяко малко дело нека отсъждат сами. Така ще ти олекне и те ще носят товара заедно с теб. Ако направиш това, и ако Бог така ти заповяда, тогава ще можеш да издържиш и целият този народ ще се разотиде доволен. И Моисей послуша думите на тъста си и направи всичко, което му каза. Моисей избра способни мъже измежду целия Израел, които постави началници над народа – хилядници, стотници, петдесетници и десетници. Те съриха народа по всяко време. Трудните дела донасяха на Моисей, а за всяко малко дело отсъждаха сами. Скъпи приятели, когато вярваме в Бога, ние знаем, че над нас има небе, че ние отговаряме пред една висша сила и не сме сами закон за себе си. Нашият живот се съобразява с неговите изисквания и правила и това, разбира се, ни носи само добро в живота. Виждаме смисъл и цел. Но не бива да забравяме, че тук вилне е една зла сила, която се олицетворява в една личност, противника на Бога, Сатана. Тази сила не е спокойна, когато сме щастливи, когато имаме добри взаимоотношения, здрави семейства, когато гледаме с надежда към бъдещето. Тази сила желая да ни затвори в клетка поради абсурдния мотив невинен. Тази зла сила иска да ни пречупи, иска да прекърши нашия стремеж към справедливостта, към правдата. Изглежда няма логика, но факт. Списъците на хора, които невинно са пострадали и страдат за истината, са толкова дълги, че едва ли могат да се изброят всички те. Библейската история за Йосиф е между най-интересните и поучителни истории за всички възрасти и поколения. Този библейски герой влезе в затвора, пускал лъпено обвинение.
Уважаеми слушатели, вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата и предаването заедно. Телефонът ни е 032-633-533. Тези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас чрез Фейсбук. Търсете ни като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Програмата ни продължава. И ето доклада от Битие 39 глава ни разказва тази история. И след време жената на господаря му хвърли очи на Йосиф и му каза: «Легни с мене». Но той отказа и каза на жената на господаря си: «Виж, господарят ми не знае нищо за онова, което е с мене в дома, и предаде в моята ръка всичко, каквото има. В този дом няма никой по-голям от мене, нито е задържал от мене друго нещо освен тебе, защото си му жена. И така, как да извърша аз това голямо зло и да се греша пред Бога?» И при все, че тя говореше на Йосиф всеки ден, той не е послуша да лежи с нея, нито да бъде с нея. Един ден, когато Йосиф влезе в къщи, за да върши работата си, а никой от домашните мъже не беше там, в къщи, тя го хвана за металото и му каза: «Легни с мене». Но той остави на металото си в ръката и избяга и излезе вън. А като видя, че остави на металото си в ръката и избяга вън, тя извика домашните си мъже и им говори: «Вижте, доведен един евреин, за да се поругае с нас. Той влезе при мене, за да ме изнасили, но аз извиках с висок глас. А той, като чу, че извиках с висок глас, остави на металото си при мене, избяга и излезе вън». И тя задържа на металото му при себе си, докато си дойде господарят му в дома си. И според тези думи му каза: «Еврейският слуга, когато ти си ни довел, влезе при мене, за да се поругае с мене». Дори да не сме чели историята и да не знаем как се развиват събитията, не е трудно да се досетим, когато в мозъка на една озлобена отблъсната жена няма и грам доблест и честност, тя си отмъщава по най-коварен начин. Появява се една хипотеза. По онези времена някакъв роб или слуга да посегне на господарска жена, това би било почти абсурдно, но дори да се случи, по-абсурдно е такъв виновник да не бъде убит на момента. Дали Петефри, господарят на Йосиф, е знал за аморалността на жена си, това не ни се докладва. Не ни се докладва и да е пращал някакъв специализиран екип за научна експертиза. Не ни се докладва и да е давал заповеди за изтезание на Йосиф с цел да признае вината си. Твърде вероятно е, пък и някои библейски коментатори са на това мнение, че Петефри не вярва на обвиненията на жена си, но не иска да спори с нея, просто иска да съхрани своя авторитет и затова хвърля Йосиф в затвора. Как постъпва един невинен човек, когато е несправедливо обвинен? Има няколко варианта. Озлобява се, намразва всички и при първи удобен случай си отмъщава жестоко. Не си отмъщава веднага, видимо запазва самообладание, не използва незаконни средства, но мобилизира цялата правна система, за да докаже, че е невинен. Запазва самообладание и мъжество, въоръжава се с търпение, преценява, че е пълен абсурд да се пребори по честен начин с нечестността на системата и корупцията и вярва в абсолютната Божия справедливост.
Скъпи приятели, не искаме да останете с впечатление, че вярващите трябва да се огънат пред обстоятелствата, да бъдат малодушни, да се травмират, да се оставят да бъдат манипулирани или просто на течението на събитията. Съветът на Божието Слово е точно обратния. Притчи 24 глава 10 стих. Ако покажеш малодушие в усилно време, силата ти е малка. Но как се изразява силата? Нима трябва да раздаваме правосъдие и да се саморазправяме? Скоро бяхме свидетели на една трагедия в Южна Франция. Един млад мъж, Мохамед Мера, застреля хладнокръвно 7 души. Да се е почувствал виновен, забравете. Ето един коментар за него от Франсуа Молин, прокурор на Париж. Той е по-отговорно за 3 серии убийства и ги оправда с вярата си в палестинците, с участието на Франция в операции в чужбина и с забраната на бурките във Франция. Обясни ни, че е планирал други убийства. Също и тази сутрин. Двама полицаи в района на Тулуза. Не съжалява за нищо, освен за това, че не е имал време да убива още и казва, че е горд, че е поставил Франция на колене. Защо привеждаме този пример? Ние не говорим за хората, които считат себе си за невинни, а за тези, които действително са невинни. Да убиеш 7 души и да не чувстваш вина, трудно е да го разберем, нали? Но когато някой се бори за своята кауза и пътят му е чист и в правилна насока, тогава може да разчита изцяло на Божията помощ. Нека да се върнем отново на случая с Йосиф. Той можеше да се затвори в себе си, да се омърлуши и просто да изгния в затвора. Какво прави? Как се държи? Усмихва ли се? Пее ли песни? Не знаем. Но знаем едно. И ето какво ни казва продължението на доклада от Битие, 39 глава, 21 до 23 стихове. Но Господ беше с Йосиф и показваше благост към него и предразположи тъмничния началник към него. Така че тъмничният началник предаде под ръководството на Йосиф всички затворници, които бяха в крепостната тъмница. И за всичко, което се вършеше там, отговаряше той. Тъмничният началник не нагреждаше нищо от това, което беше в ръката на Йосиф, защото Господ беше с него и той му даваше успех във всичко, каквото вършеше. Да, невинността е хвърлена в затвора. Но някои обстоятелства не приличат много на затворнически. Йосиф, който е обвинен в изнасилване, придобива благоволението на тъмничния началник. Ами той, този началник едва ли не е знал в какво обвиняват Йосиф. Предполага се, чел е досието му. И не е ли помислил поне за секунда, ама аз му делегирам моите права, дали Петефри няма да ме обвини в мекушавост, ами ако дойде и провери с колко вериги окован Йосиф, пък той станал разпоредник. Скъпи приятели, в най-трудните моменти от живота си не бива да проявяваме слабост и да се притесняваме. Но помощ ни идва утехата. Римляни 8 глава, 31 стих. И така, какво да кажем за това? Ако Бог е откъм нас, кой ще бъде против нас? Света бушуват бури, морски вълни ни заливат от всякъде, понякога сме на границата. Ето какво споделя Павел, 2 Коринтини, 4 глава, 8 стих. Огнетявани сме от всякъде, но не сме утеснени. Недоумени сме, но не до отчаяние. Скъпи приятели, ако имаме чиста съвест, ако нашият живот е в хармония с Бога и с Неговите принципи, ако се стараем и се молим да вървим в правилната посока, можем да бъдем убедени, че ще бъдем победители. Спомням си смътно за една песен на Микис Теодоракис. Има поговорка стара, че в клетка славият не пее. Да, славият може да не пее в клетка, но когато невинността е в клетка, тя може да пее. Не защото клетката е четиризвезден хотел, а защото въпреки трудностите, ние виждаме с очите на надеждата он е щастлив момент, когато ще възцарува вечна правда, когато Христос ще дойде втори път, вече като победител, за да се срещне с тези, които ще излязат от клетката на живота и ще го посрещнат в сила и слава. Thank you.
Скъпи приятели, вие сте на вълните на радио Гласът на надежда. Може да ни пишете на нашия имейл адрес awr.bg@abv.bg, а също така и да ни слушате в интернет. Сайтовете са awr.org и awr.sdabg.org. А сега, дали само ние се вълнуваме, когато към нас постъпват несправедливо? Ще ви представя 73-я псалон, за да видите какви чувства вълнуват псалмиста и какво е неговото отношение към правосъдието на Бога. Благ е наистина Бог към Израел, към чистосърдечните. А колкото за мене, краката ми почти се отклониха. Без малко бяха се подклъзнали стъпките ми, защото завидях на надмедните, като гледах благоденствието на нечестивите. Понеже не се притесняват при умирането си, а тялото им е тлъсто. Не са в общите човешки трудове, нито са измъчвани както другите хора. Затова гордостта като веришка окръжава шията им. Насилието ги облича като дреха. Очите им изпъкват от тлъстина. Мечтите на сърцето им се превъзнасят. Присмиват се и говорят нечестиво за насилие. Говорят горделиво. Издигат устата си до небето и езикът им обхожда земята. Затова се отбива при тях народът му и вода с пълна чаша се излива от тях. И казват: откъде знае Бог? Има ли знание във Всевишния? Ето такива са нечестивите. Винаги са благополучни. Умножават богатство. Наистина, аз напразно съм очистил сърцето си и съм измил в невинно сърцете си. И тъй като съм измъчван цял ден и наказван всяка сутрин, ако понечех да говоря така, ето, бих изневерил на поколението на лицата ти. И мислех как да разбера това, но ми се виждаше много трудно, докато влязах в Божието светилище и размишлявах върху ситнината им. Ти наистина си ги сложил на хлъзгави места. Тръщнал си ги на разорение. Как изведнъж стигат до запустение. Съвършено биват довършвани от ужаси. Както сън изчезва след събуждане, така и ти, Господи, когато се събудиш, ще презреш образа им. Но тогава моето сърце кипеше и числата ми се измъчваха, до толкова бях обезумял и не разбирах. Бях като скот пред тебе. Обаче аз винаги съм с тебе. Ти ме хвана за дясната ми ръка. Чрез съвета си ще ме водиш и след това ще ме приемеш в слава. Кого имам на небето освен теб и на земята не желая друг освен тебе? Чезне плътта ми и сърцето ми, но Бог е сила на сърцето ми и вечният ми дял. Защото ето тези, които се отдалечават от тебе, ще погинат. Ти изтребваш всички, които като блудници те изоставят. Но за мен е добре да се приближа към Бога. Теб, Господи Яхова, направих прибежището си, за да възгласявам всички твои дела. Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гласът на надежда. Припомням ви нашия адрес: Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте предаването заедно и следващия вторник по същото време на същата честота. До чуване!